3 причини, поради които фасетите се провалят. Номер 1. Критият враг – металпротеиназа. Това са ензими, които разграждат колагена в дентина, втория слой на зъба. Когато изпиляваме, особено в шийката, където емайлът е много тънък, често оголваме дентин, а връзката между дентин и композитно лепило започва да се разпада около 5-та година след цементиране. Колкото по-агресивно се пили, толкова повече дентин е изложен, толкова по-голям е шанса за просмукване, отлепване и ранен провал. Номер 2. Слаб адхезивен протокол. Фасетите без изпиляване зависят изцяло от адхезията. Няма ретентивна форма, която да ги държи, само силната връзка между емайла, композита и керамиката. Лошият протокол на цементиране е рецепта за провал. Номер 3. Небалансирана захапка. Красивата усмивка не е само външен вид. Зъбите имат функция. Балансираната оклузия и правилната функция са гаранция, че фасетите ще издържат или ще се провалят. Запазен емайл, перфектна адхезия, балансирана функция. Това е тайната на фасети, които оцеляват десетилетия.